Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа колко смешно са спали котките ми. Единият тук се е заровил с листа. Белчо, както баба Стевка го нарича. Иначе той се казва Мъре. Бабе, я прогледни в камерата. Ой! Вижте. Ой, изплаши се. Гледай в камерата. Гледай в камерата. Ти казвам. Сега да ви покажа думата ми котка Чочо. Мисля, ти е черно кота. Тя много обича камерата. Това беше за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате, да ударите чана, за да може да получавате видео, когато ви известия, когато кача видео. Чао, приятели!